Виждал съм го. Айде! Ево е. И ще ти кажа къде е. Това ще се горе. Мама, и няма вървите. Опа, нека пригръмка. Само аз мога да направя Румен го наймало. Да. Румен го няма ли, бе? Абе, мали, що ни го случи, бе? То, павай, сайко, нема стига, ни казвам. Нема такова каране, то. Селото. Ти го гледай на 17 години. Това е твоя човек. Кой се взлоти, бе? Не, бе, те ги пускат през... Чакай! Бам! Какво има? Кога го вземиш на тракта? Помниш го това на Панагюрище как караш?